Здравейте! Аз съм Момчил Петрушков, а вие гледате кратко видео на тема как да си вкарваме продукти в нашия онлайн магазин, базиран на Joomla, в комбинация с K2. В случая използвам и K2 Store, който се занимава с това да поддържа складовите наличности и най-вече да прави продажбите от сайта. И така, би трябвало да сте получили линк, който да ви дава достъп до администраторската част на сайта. Също така би трябвало да имате юзернейм и парола. Ако ги нямате, просто ми изпратете имейл на me@momchilpetrushkov.com и аз ще ви ги изпратя. Вкарвате си юзернейм и паролата и просто влизате в сайта. Натискането на бутона Логин ще ви даде ето този скрин. Това е началният дашборд на Joomla, като директно ви отваря това, от което имате нужда. В случая ние работиме с K2, като в K2 най-вече работим с items, категории и добавяне на нови айтеми. Нека да погледнем как е структурирана информацията в сайта. Тя е структурирана в категории и подкатегории, като в случая имате главна категория, която се нарича продукти, под нея имате цигаро електронико, в която са сложени абсолютно всички електронни цигари и аксесуари към електронните цигари. Имаме две основни марки, едната е Ego, другата е Joytech. И към всяка една от тях имаме допълнение от подкатегории за дадените аксесуари. Важно е да отбележа, че ако имате картомайзери, които примерно стават за Ego серията и за Joytech серията, само пример давам естествено, за да не се чудите дали да ги вкарате в Ego или да ги вкарате в Joytech, просто ги вкарайте два пъти. Един път в Ego, един път в Joytech, т.е. създайте два отделни айтема, но имайте предвид, че те трябва да имат различен текст. Могат да имат една и съща картинка, но текста и най-вече описанието, meta-description, за който ще говорим след малко, трябва да бъдат различни. Така, в случая това са нашите категории, цигари, течен никотин. Имаме още една категория, която се нарича главна категория, която има за цел да показва главна информация в сайта, която е примерно за нас, контакти и така нататък. Така, нека да създадем един продукт. Натискаме бутона Items. Аз съм сложил един тест, сега ще го изтрия. Изтриването става чрез маркиране и след това натискане на бутона Trash. Изтрихме го. Нека да направим нов тестов продукт. Натискаме бутона New. Това ще ни отвори възможността да създадем нов продукт. В случая имаме наистина много елементарна възможност за въвеждане на информация. Title, да кажем e-roll test. Title alias, не се занимавайте с него, системата сама ще си го оправи. Задължително изберете категория. Аз знам, че аз искам да го сложа в Ego серията, примерно говорим, и си го слагам в Ego серията. Категориите са изключително важни, така че не ги подценявайте в никой случай. С таговете не се занимавате, аз имам грижа за това. Featured и Publish, по дефолт всички нови айтеми са Published. Featured са промо статиите, така че ако искате нещо да ви излиза като промоционално, просто го маркирате Yes. Стигаме до описанието. Описанието може да бъде разделено на две части. Едната част е кратко описание, другата част е подробно или дълго описание. Каква е разликата? Разликата е, че краткото описание ще показва в случаите, в които искаме да покажем картинка и под нея няколко думи, с които да накараме потребителя да види дали това е, което го интересува и да влезе навътре, където може да прочете подробната информация. Очевидно подробното описание е там, където слагаме всички детайли. Отделянето на краткото описание от подробното описание става много лесно. Позиционирате си мишката и цъквате на края на краткото описание и просто натискате бутона Read More. Това е, нищо повече. Това автоматично ще ви отдели едното от другото и ще ви го представи по различен начин на сайта. Така, до тук добре. Сложихме контента. В момента, в който приключите с контента, задължително вкарвате мета-информацията. Интересува ни единствено и само description. Ключовите думи в момента не ни интересуват нито робот, нито author. Нищо. Description си го представите чисто просто като описание за потребителя. Тоест, ние слагаме цигара e-roll, description ще бъде e-roll, electronic cigarette, примерно говорим, очевидно ще трябва да е на испански, price from, еди колко си. И това е, нищо повече. Дръжте описанията кратки, не се включите в голямо описане, няма нужда от това нещо. Задължително обаче описанията на всички продукти да бъдат уникални само за самите продукти. След като сме си направили description и сме си направили краткото описание, скролваме надолу и виждаме частта за цената.
Задължително, ако искаме да продаваме продукта, enableваме shopping карта, даваме му yes. SKU на айтема, това е складовия номер, ако сте го наречете. Аз ще го сложа просто като eRoll. eRoll 1. Цена. Слагам примерно 24. Tax profile нямаме нужда. Enable shipping. Yes. Това са по дефолт. До тук сме добре. Имаме си описанията, имаме си description, имаме си и цената. Единственото, от което имаме нужда е картинката. Натискането на бутона Image ви отваря това. Choose File, за да си изберете самата картинка. Аз имам една подготвена картинка тук, но да кажем, ще използваме нещо по-изчистено, примерно това. Open и го качвам. Сложете си някакъв caption, защото е добре за търсачката. И го eRoll. Caption 1. Примерно говорим. Може да сложите всякакъв текст, но по принцип е добре да съдържа информация за самия продукт. И натиснете бутона Save. Това е. Чисто и просто. Бутона Save ще запамети статията и ще ви остави в режим на доуправене, ако искате. Бутона Save и Close я запаметява и я затваря. Така, нека да направим следното. Това ни е сайта. Това, което ще направя в случая е да отида и да видя този продукт, който съм създал в момента. Той се намира в Productus, в случая Ego серията, тъй като там са ми цигарите. Абстрахирайте се от лейаута, в момента очевидно работя. Ето ни цигарата, която сме вкарали. Ето ни цената. Мога и да я добавя, ако искам, към шопинг картата си. В момента няма да се занимавам с това. Вижте къде се вижда краткото описание. Ако вляза в самия продукт, ще виждаме краткото описание и подробното описание точно отдолу под него. Ето го. Това е. Тези всички други работи не ви интересуват на този етап, тъй като аз имам грижата да ги оптимизирам. Важното е, че имаме шопинг картата, имаме картинката и описанието. Чисто и просто. Това е цялата работа, която е свързана с качването на текстовете и на айтемите. Не забравяйте title, кратко описание, дълго описание, метаинформация и цена. Направите ли това, сме на 99% готови. Това от мен. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото видео.